Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Без ток, епизод 5. Колко населени места продължават да са на тъмно, въпреки обещанията на енергодружествата и властта. И още, ще получат ли останалите без ток по време на снежното бедствие обезщетение от енергодружествата? Започваме. Най-после, 4 месеца след бягството, задържаха в Дания за подозрение за убийството на Димитър от Цалапица. Че и той има някаква вина, има някаква вина. Продължавате да смятате, че не е той виновен номер едно, така ли? Да, считаме, че не е той виновен. След 50 дни в плен, 54-годишната Мейра, в която е с български произход, беше освободена от Хамас и се завърна при близките си. В плен обаче загинаха най-малките заложници – 10-месечният Квир и 4-годишното му братче. Пеевски отново атакува премиера. Ако той не може да се справи, да отида да му свърша работа. Мога да отида за един месец да пробваме. Ако нещата са по-успешни и рейтингът е по-висок, мога да остана. Нека останем тези две момчета да си спорят помежду си. Другият шофьор беше заловен 2 пъти за денонощие. 2 пъти конфискуваха и автомобилите, които е управлявал. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. Задържаха Рангел Бизюрев за подозреният за убийството на 24-годишния Димитър Малинов от Цалапица. Арестът е извършен в малък град в Дания тази сутрин. Бизюрев успя да напусне страната заради пропуски в разследването. И е ясно, че е избягал първо в Германия. Арестът отне цели 4 месеца. Димитър беше убит през юли и 4 дни по-късно Рангел успял да напусне страната. В този период, според близките, разследващите са неглижирали случая. След обществен натиск, арестувани и с обвинение се оказаха и близнаците Борислав и Валентин Динкови. Таня Матева, включваме сега на живо за подробности около казуса и ареста, разбира се. Таня, всички знаем, че Рангел успя да се измъкне под носа на разследващите, но как успя 4 месеца да се укрие и да бъде арестуван едва преди ден? Добър вечер. Според разследващите, Рангел успял да прикрие следите си дълго време с помощта на фалшиви документи за самоличност. В чужбина той създал мрежа от контакти, а така също и поддържал връзка със свои близки в България. Рангел напуснал страната 4 дни след убийството. Чак след като майката на Митко даде гласност, започна издирването на момчето. Започнаха и серия от протести, а разследването се ускори. Задържани бяха близнаците Валентин и Борислав Динкови, които показаха къде е заровено тялото на младежа. Последваха и полицейски уволнения. С постовите си се разделиха директорът на РПУ Стамболийски и началникът на полицията в Пловдив. И към момента близките на убития Димитър не вярват, че единственият убиец е Рангел Бизюрев. Те настояват близнаците да бъдат обвинени в съучастие. В петък срещу тях започва процес по обвинение за лично укривателство. Ето и подробностите. В Дания е заловен. Всичко ще свърши в добър край, да знаеш. Надявам се. Имало Господ. Вярвам в Господа. Така в Цалапица посрещнаха новината за ареста на Рангел Бизюрев. Защо съкри? 4 месеца. Защо съкри? Че и той има някаква вина, има някаква вина. Той човек без вина няма да тръгне да съкри. И той има е евентуално някакво участие. Продължавате да смятате, че не е той виновен номер едно, така ли? Да. Считаме, че не е той виновен. За да чуят лично подробности за задържането на Рангел, близки приятели на убития младеж дойдоха пред сградата на прокуратурата в Пловдив. Майката на Димитър разговаря с представителите на полицията за проточилото се издирване. От гледаще на майката на Димитър,
Това е безкрайно дълго време. Сектор издирване на националната полиция не е спирал да работи по издирването на Бизюрев нито ден. Стана ясно, че от началото на седмицата българските власти водят разговори с партньорските служби в Дания, където е бил засечен за подозреният Бизюрев. Той е бил арестуван тази сутрин в 9 часа и 40 минути българско време. Бизюрев е задържан в един провинциален град на кралство Дания, където по наша информация беше започнал работа в фирма за почистване на стъкла. След като напусна България, Бизюрев е бил в няколко държави, сред които и Италия. Бил е с фалшиви документи, но не е променил външността си. В интерес на истината, заради това, че е живял дълго време в чужбина, е изградил една мрежа от контакти. Със сигурност не се укриваше сам. Според разследващите, Бизюрев е поддържал контакти със свои близки в България. Сега на база на бъдещите му обяснения ще се преценява как ще продължи делото срещу близнаците Валентин и Борислав Динкови, обвинени, че са му помагали да укрие тялото на Димитър. Възможно да се извършват точни ставки, да се проверяват и така нататък версии различни. Ние сме проверили голяма част от нещата. Изчаква се да се извършат действията. Бизюрев най-вероятно ще бъде върнат в България около коледните празници. Без ток от събота вечерта, а от понеделник и без вода. Така 5 села в Монтанско ден по ден се отдалечават от усещането за цивилизация. Проблем с тока все още има и в общо 10 населени места във Великотърновска област. Изцяло без ток вече трети ден е село Върбица, където електроразпределителното дружество продължава да работи и днес, за да отстрани проблема. 5 села в Монтанско от събота прекарват нощите на свещи. След като понеделник и чешмите пресъхнаха, животът за хората се превръща в тест за оцеляване. Айде, плесни, да! Пети ден къде бяхте ви в това село? Някой дойде ли пети ден в това село? Аз ви виждам за 5 дена сега. Госпожо, пети ден не съм спал. Имаме 25 животни. Това са крави, които нямаме нито ток, нито вода. И млекото къде отива? И млекото, имаме пункт с вана, в която събираме млякото и то се поразва и него го изхвърляме. Хората в Смуляновци всеки ден следят обстановката. Казват, че вече нямат търпение и обмислят протест. Ще затвориме пътя и така е. Е-79. Да, Е-79. Хората в селото през цялата година са събирали стотинка по стотинка да си сложат някои неща във фризера. Оказва се, че всичко това, което е във фризерите, може би утре ще бъде в контейнерите. В област Велико Търново все още има проблем с тока в 10 населени места. В по-голямата част от тях електричеството е пуснато частично. В Горноряховското село Върбица обаче всички семейства и тази нощ ще бъдат на тъмно и студено. Въпреки вчерашните уверения, че ток ще има. Хората вече са крайно изнервени. То чул някого, не чул нещо, ама какво чул, какво е казал, никой нищо не може да каже. Много е трудно, но някак се справяме. Пети ден без ток са десетки възрастни самотни хора, както и семейства с малки деца. Добре, че таткото работи и пращам на него в фирмата да си зарежда там акумулатори, това онова и вечер пускаме на акумулатор, поне да има някаква светлина, детето иначе на тъмно плаче. Пътищата навсякъде в областта са проходими и всичко е в ръцете на електроразпределителното дружество, каза областният управител на Велико Търново. Единствено и само са без ток. Има проходимост, има доставени храна, работят социалните патронажи, вода също. Екипите на електроразпределителното дружество не спират да работят по отстраняването на сериозните аварии, но мокрият сняг и силния вятър през изминалите дни скъсаха километри от кабелите и пълната им подмяна изисква време. Виждаме тази картина вече пети ден и за това е важно. Може ли домакинствата, бедстващи заради липсата на електричество, да търсят обезщетение от енергодружествата? Оказва се, може, но съвсем не е лесно. Има си определени условия. Нещо повече, институциите днес изпаднаха в спор кой какво контролира и кой как трябва да защити потребителите. Според общите условия на дружествата, домакинствата, останали без ток, имат право на обезщетения при определени условия. Ако захранването не бъде възстановено до 24 часа, дружеството заплаща еднократна компенсация от 30 лева
на всеки клиент. Ако това прекъсване на захранването продължи над 36 часа, тогава за всеки последващ период от 12 часа се заплаща 20 лева до възстановяване на електрозахранването. Не трябва обаче да има форс-мажорни обстоятелства. Бедствието е именно такова обстоятелство, но то трябва да бъде потвърдено с заповед на областния управител. Ако има заповед, с което в областта се въвежда извънредно положение поради настъпило бедствие, тогава срока на това прекъсване престава да важи за периода на обявеното извънредно положение. В позиция до медиите от Електроразпределение Запад посочват, че дружеството не носи вина за природни бедствия, които са извън неговия разумен контрол. В настоящия случай няма налице събитие, което да предполага отговорност на дружеството за щети, нанесени на клиентите. За обезщетения за пострадалите домакинства настоява омбудсманът Диана Ковачева. Самите електроразпределителни дружества са си написали, че не отговарят в случай на непреодолима сила. Тоест, когато има градушка, когато има обилен снеговалеж и така нататък, с което те се опитват да изключат своята отговорност. Не смятам, че е справедливо да се позовават на подобна клауза. Те трябва служебно да обезщетят хората според времето, в което те са били без ток, а следователно и без вода. Дори това е малка компенсация за неудобството, което хората са преживели. Омбудсманът сезира Комисията за енергийно и водно регулиране и Енергийното министерство. Енергийният министър Румен Радев обясни, че предстоят и срещи с редица ведомства. Ние сме започнали в рамките на министерството вече първия разбор за констатираните слабости и проблеми. Не са малко, но искам да участват в това и представителите на тези дружества. До края на това денонощие е крайният срок, който министър Радев е дал за отстраняване на всички проблеми с електрозахранването в страната. Системата за ранно предупреждение при извънредни ситуации и бедствия BG Alert ще бъде въведена в началото на следващата година и няма причини за забавяне на процеса. Заключението беше направено след днешното и последно тестване в цялата страна. Кога точно трябва да бъдат изпращани съобщения и кога ще бъдат налагани наказания на тези, които го правят без причина, критериите ще бъдат описани в специална наредба. Между 12 и 12.30 мобилните телефони в цялата страна издадоха звук за тревога. До гражданите беше изпратено тестово предупредително съобщение. Стреснахме се. Първоначално не разбрахме откъде идва звука, но после разбрахме, че от телефона. Аз съм за, понеже съм живял в чужбина и в чужбина такава система вече съществува от години насам. Известието се чуи в парламента. Това е учебна аларма, предполагам. Както при тестовете по области, които продължиха няколко седмици, така и сега известието не се появи на екраните на всички мобилни телефони. Никой път не съм получил, може би от телефона, защото е обикновен и стар. Аз имам два телефона и съм супер разочарован, че в нито от двата не получих съобщение. По информация на Гражданска защита, предупреждението е достигнало до 85% от устройствата. Показахме, че може да извършим такова предупреждение, т.е. да изпратим съобщение както по области, така и на няколко области едновременно, включително и на национално ниво. Подробна информация на интернет страницата, която е разработена, така че всеки един гражданин предварително да може да провери каква версия на софтуера е инсталирана на неговото устройство и в случай на необходимост да я обнови. Не е проблема в това дали едно мобилно устройство е старо или ново, в версията на операционната система. От фирмата, на която е поверено изработването на софтуера, обясниха, че в системата могат да бъдат включени и възможности за изпращане на SMS и съобщения в Viber, с които да бъдат известявани гражданите с по-стари телефони. За да се случи това, решението трябва да бъде взето от МВР. А в този си вид, системата ще заработи от началото на 2024 година. Военното крило на Хамас съобщи, че е убит най-малкият заложник, 10-месечния Кфир. Той е загинал заедно с 4-годишното си братче и майка им при израелски бомбардировки. Тази информация все още обаче не е потвърдена от израелска страна.
Хамас е уведомил преговарящи в столицата на Катар, че е готов на удължаването на примирието в Газа с 4 дни. Настоящото споразумение изтича утре. Според Израел, Хамас държи толкова заложници, че могат да се гарантират само 2-3 дни спиране на огъня за освобождаването им. Въоръженото крило на Хамас, бригадите Ал-Касам твърдят, че най-малкият заложник, 10-месечният Кфир Бибас, е убит заедно с 4-годишния му брат Ариел и майка им при израелски бомбардировки. По-рано израелските власти съобщиха, че 10-месечният Кфир и брат му и родителите им са предадени от Хамас на друга въоръжена групировка, което затруднява освобождаването им. В Тел-Авив снощи се проведе демонстрация с призив за пускането им на свобода, а чичето на децата се обърна към целия свят с думите. Това е като списъкът на Шиндлер. Чакаме кой ще оцелее и кой не. Още една нощ, изпълнена със сълзи от радост. Хамас предаде на Червения кръст общо 12 заложници, 10 израелци, 9 жени, 1 непълнолетен и 2 тайландци. Радост и сред палестинците. Снощи бяха освободени 30 затворници, 15 жени и 15 мъже. Сред тях и 24-годишната Лама Сабур Куб. Тя стигна малко след полунощ в селото си край Хеброн на западния бряг, където я чакаха родителите й и племенниците й. Към Хамас съпротивата и всички хора в Газа. Вие сте нашата гордост. Дано Аллах ви даде победа над врага. 81 са заложниците, освободени от началото на премирието, всички – жени и деца. 21 от тях са чуждестранни граждани, повечето тайландски земеделски работници, но над 160 души остават в плен. В Доха продължават преговорите с посредници Катар и Египет и в присъствието на шефовете на Мосад и ЦРУ. Източник, близък до Хамас, съобщава, че вчера групировката е уведомила преговарящите, че е готова на удължаване на примирието с 4 дни, през които ще бъдат освободени още заложници. Сред тях ще бъдат и първите мъже. Разбира се, че искаме да върнем всички заложници от дома. Настоящата ситуация позволява още няколко дни на примирие и освобождаване на заложници. Израел вече е подготвил списък с имената на 50 пленници, които трябва да бъдат пуснати, ако има споразумение за удължаване на примирието. Жена с български произход е сред освободените от Хамас тази нощ израелски заложници. 54-годишната Майраф Тал беше отвлечена на 7 октомври заедно с приятеля си, който продължава да е в плен. Ето и тези емоционални кадри. След повече от 50 дни в плен, Мейраф вижда своите близки. Доведените деца я посрещнаха в болницата Ихило в Тел-Авив. Бащата на Мейраф е български гражданин. Това е Мейраф Тал, една от 12-те заложнички, които тази нощ бяха освободени от Хамас. Баща ѝ е българин, но самата тя няма български паспорт. На кадрите, разпространени от палестинската групировка тази нощ, се вижда как тя и останалите похитени слизат от микробуси и се отправят към представители на Червения кръст. Чуват се аплодисменти на палестинци. В утрото на 7 октомври 54-годишната Мейраф и приятеля Яир били в дома си в кибуц Нирос, на 5 км от границата с Газа, когато са атакувани от бойците на Хамас. Около 9:20 жената изпраща гласово съобщение на сестра си, че в дома й има терористи. Двойката се укривала в паник стая, но когато след това с часове семейството не успява да се свърже с тях, става ясно, че са сред похитените от Хамас. Дни по-късно близките я разпознават в едно от видеата с заложници, публикувани от групировката. Следват 7 мъчителни седмици на неведение. В събота пред БНТ доведения баща на Мейраф Несим Алфандари не беше оптимист за скорошното й освобождаване. Не е толкова близко освободението. Сега освобождават само деца с майки и много възрастни жени. А по-късно може би да освободят и други. За сега са освободили малко хора от там и те казват, че като затвор. Намират се винаги под земята и се намират запазени с въоръжени хора. Дават им да ядат, не много. Впоследствие обаче Израел и Хамас се споразумяха да удължат временното примирие с още 2 дни. Така, в шестия и за сега последен ден, Мейраф попадна сред освободените. Тази сутрин екипът ни повторно се свърза с баща й, който потвърди, че вече е в Израел и в момента е настанена в болница.
В деня на нападението, освен нея и партньора Яир, Хамас отвеждат в Газа и двамата му синове. Момчетата са пуснати в понеделник, но за сега баща им остава заложник. И една информация от последните минути. Йеменските бунтовници хути са позволили на членовете на екипажа на отвлечения в Червено море кораб Galaxy Leader, чието капитан и първи помощник, знаете, са българи, да се свържат със семействата си. Това е заявил представител на хутите в техния телеграм канал. Плавателният съд беше отвлечен на 19 ноември с 22 души на борда. Съпругата на капитана каза за БНТ преди малко, че не се е чула със съпруга си, но индиректно има информация, че той е добре. И сега продължаваме с политическата новина от нашата страна. Напрежението по уста Пеевски-Денков продължава с нов епизод. Председателят на парламентарната група на ДПС нападна премиера с критики за реакцията му по време на снежното бедствие. И отново изрази готовност, цитат, да отиде и да му свърши работата. Всичко това на фона на сериозния проблем с проектобюджета за здраве, който вчера не мина през бюджетната и здравната комисия, защото ГЕРБ и ДПС гласуваха с въздържал се. Страстите в парламента днес. Да видим в репортажа на Милена Кирова и Николай Минков. В ново отворено писмо председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски остро критикува премиера за това, че 4 денонощия бедства домакинства без ток, затворени са пътища, спешният телефон не работи. А заради липсата на ток в аптеките е бил застрашен животът на болните. Затова от ДПС ще внесат предложение за отпадане на електронните рецепти. В началото на правителственото заседание премиерът отговори задочно на Пеевски. Електронизацията е друг основен приоритет, който ще гарантира изсветляването на системата, къде отиват парите ни, изнасят ли се незаконно лекарства. Затова електронизацията, включително и електронните рецепти, са ключова част от здравната ни реформа. За разлика от аналоговите процеси с неясни резултати, дигиталните системи дават възможност за ясен анализ и определяне на ефективни здравни политики. И на свой ред отправи критики към депутатите, които във финансовата и здравна комисии вчера отхвърлиха бюджета на здравната каса. Политическите игри с бюджета за здраве са опасни за здравето. Буквално. Неприемането на план сметката на здравната каса вчера в комисия е удар и по лекарите, и по пациентите. Бюджетът за здравеопазване е рекорден. Над 1,1 милиарда лева в повече, който вече стана 8 милиарда годишно. От ГЕРБ и ДПС увериха, че пари за здраве ще има и призоваха премиерът да не дава съвети и да изпълнява задълженията си. Без бюджет няма да останат. На премиера Денков мога да му кажа, че управлението на София беше такова тези дни, че действително застраши здравето, живота на хората и спотрошиха се по заледените улици. Така че риска за здравето беше там. Между първо и второ ще прекроиме нещата. Няма нищо фатално. Ще има бюджет здравната каса. Да не се напряга прекалено премиера, да си върши другата работа, която не си я върши. Пеевски отново заяви, че е готов да седне в премиерския стол. Ако той не може да се справи, да отида да му свърша работата. Аз мога да я свърша. Той не мога да я върши. Мога да отида за един месец да пробвам. И ако нещата са по-успешни, рейтингът е по-висок, мога да остана. Той срока му изтече, за 3 месеца няма да е премиер. Борисов не видя проблем за честилите словесни престрелки между Пеевски и Денков. Нека останем тези две момчета да си спорят помежду си. И обясни защо от ГЕРБ са се въздържали при гласуването на бюджета на касата. Ние не сме против бюджета. Има две неща, които ни смущават. От принципала, министъра на здравеопазването, обществените поръчки, за които вече имаме много съмнения, разбира се, за онколекарства, отиват директно в касата. Забранява се възможността за създаването на нови болници и изключването на договори по нови дейности през 2024 година. От БСП убедиха мнозинството, че залагат здравето на хората в името на партийни интереси. Постоянно отлагат решения, за да си дадат време да си извиват ръцете и да си правят отстъпки. Така е, например, бюджета на здравната каса, който не се приева в комисия и се даде време, днес разбрахте за какво, докато се разберат за обществените поръчки, дали да има нови частни болници. БСП и ИТН обвиниха управляващите и че тайно готвят през 25-та година продажба на една пета от държавния поземлен фонд за 340 милиона лева, заложено от Асен Василев в 3-годишната бюджетна прогноза. Тошко Йорданов показа и документи. От ГЕРБ и ДПС заявиха, че не са запознати, но няма да допуснат продажбата на държавни земи. Борисов и Пеевски обясниха, че не са подкрепили създаването на парламентарна комисия за оказан натиск върху министъра на електронното управление с аргумента, че по случая се води разследване.
И сега за дефицитите на кадри в сферата на здравеопазването, които придобиват зловещи измерения. Най-сериозният недостиг в системата е този на медицински сестри. Това показва изследване на Съвета за икономически анализи към Министерския съвет. Оказва се, че са необходими почти 17 000 медицински сестри, за да достигнем средните стойности за Европа. Липсват и общопрактикуващи лекари. Търсят се поне още 1000 такива, т.е. с поне още 25% трябва да се увеличи сегашният им брой, за да стигат. Недостигът на психиатри е от години. В момента недостигат 460 лекари с тази специалност. През 2021 година едва 11 души са специализирали психиатрия. Трима хирурзи, рентгенолог, невролог, ендокринолог, нефролог, микробиолог. Специалисти, които липсват в болницата в Разлог. Кърджали, Хасково и Благоевград са областите с най-голям недостиг на лекари. Ние отиваме все по-зле и по-зле от страна на така на наличност на кадри. Броят на лекарите у нас е по-висок от средното за Европа, но има силен дисбаланс в разпределението на медиците по места и интереса към определени специалности. Едва в 6 области работят над половината от всички медици у нас. Около една трета от тях са в столицата. Ако не се вземат мерки сега, за да може да преодоляваме дефицитите постепенно, с оглед на застаряването на професионалистите в сектора, след 10 години проблема ще е много по-остър. Критична и към този момент е ситуацията с медицинските сестри. Средно за страната една сестра отговаря за 30 пациенти. Ако няма драстична промяна в броя на новозавършилите, които остават в България, ще са необходими десетилетия, за да се компенсира настоящия недостиг. Справяме се с цената на повече работа, с извънредни дежурства. Колкото и да увеличаваме броя на приема, няма толкова желаещи. От съвета препоръчват спешни мерки, за да се преодолеят дефицитите. Особено внимание според тях трябва да се обърне на условията на труд и по-справедлива система на заплащане. И още една тенденция, която следим с тревога. Младежите, които не учат и не работят у нас, се увеличават. По данни на Агенцията по заетостта, официално регистрираните безработни до 29 годишна възраст към края на миналия месец са над 18 000. По същото време на 2022 година те са били с около 2000 по-малко. Младежите, които не учат и не работят и не са регистрирани в бюрата по труда, обаче са много повече. Според Евростат през миналата година делът им у нас е бил 15%. Това е с 4% повече от средния за Европейския съюз. В Видинската община Чупрене живеят около 1700 души. Младежите до 29 години са около 5%. Повече от половината са регистрирани като безработни. 25-годишният Стефан търси работа от няколко месеца. Няма работа. А до сега какво си работил? От по гората. Младият мъж има съпруга и малко дете. Баща му издържа и неговото семейство. Я ги храним, я всичко. Много от младежите в Чупрене са без образование и квалификация. Общината наела 24 души по програма на Агенцията по заетостта. Имаше парадокс, наемаме ги и днес, а утре те заминават за чужбина. Търсим всякакви варианти за преквалификация, създаване на нови условия, да могат те да бъдат наети за повече време. Вероника е сред малкото работещи младежи в Чупрене. Наета е по програма за временна заетост. Решила е да завърши висше образование. Искам да стана начален учител. Искам да имам хубаво образование и да ми е лесно за напред. Почти половината от младежите, регистрирани в бюрата по труда в цялата страна, са без образование. За всеки безработен се изготвя индивидуален план за действие. Може да включва препоръка да се завърши определен курс на образование или да се придобие друго конкретно обучение. Тоест, стремежът ни е именно към тези хора, които наистина имат подкрепа, да предоставяме разнообразни услуги спрямо техните нужди. Силвена завършва корабното училище в Русе, но не работи по специалността си. Не успява да продължи образованието си в университет и започва работа като сервитьорка. Сега е наета по програма за младежка заетост. Моите познати работят всички. Имам и такива, където не работят, защото не им харесват условията. Малко са им парите, но те като се седят вкъщи, те няма откъде да дойдат пари по принцип. Под
1,5 не трябва да се взима, а вече ако сте и на квартира, трябва да е над 1,5. Наетите по програми за заетост получават минимална заплата, но някои работодатели им осигуряват допълнително заплащане, а бюрата по труда предлагат и обучение и стаж за младежи, които официално се регистрират като безработни. Стремежът ни е те да знаят, че бюрото по труда и агенция по заетостта са техен партньор и могат да получат нужната подкрепа, консултиране. Агенцията по заетостта се опитва да привлече безработните младежи да се регистрират в бюрата по труда. През октомври в рамките на кампанията Да работиш е яко са консултирани над 10 500 младежи. В общините Хаджидимово, Опан и Ковачевци младежката безработица е най-ниска – под 5%. Българският патриарх Неофит е в болница. Това съобщиха днес от канцеларията на Светия Синод. Той е във Военно-медицинската академия заради белодробно заболяване, добавиха още от Синода. Оттам призоваха клира и боголюбивия народ да се молят за бързото оздравяване и възстановяване на патриарха и да се приема за достоверна само информацията, обявена от Светия Синод. И към войната в Украина. 21 дрона и десетки ракети са свалени от украинската противовъздушна отбрана за ден. Москва твърди, че са превзели Артьомовское село в самопровъзгласилата се Донецка народна република. Въпреки декларираната европейска и американска военна подкрепа, Киев заяви, че от обещани 1 милион снаряда до края на годината, страната до момента е получила около 300 хиляди. Още за ситуацията на фронта, за живота в Украина и усещали се умората от войната, вижте. Това е най-актуалната снимка на съпруга ми от август. Замина на фронта в началото на войната. За последно беше при нас през август. От тогава не сме се виждали. Александър, съпругът на Антонина, се присъединява към украинската армия през март 2022. Записа се доброволно, подкрепи го изцяло, спомня си Антонина. Бивш университетски преподавател без военен опит, сега е командир на взвод. Гледала сватбата на сина им онлайн от руините на Бахмут. 14-годишната им дъщеря расте без него. Как се чувствам? Изтързана. Защото всичко, което зимата донесе, ще легне върху моите рамене. Ако има мощни атаки, няма да има електричество, отопление. Аз ще трябва да решавам всички проблеми. Група жени начало с Антонина протестират в Киев. По силата на военновременния закон подобни демонстрации са забранени, но полицията не пречи на жените. Настояват да има определен краен срок за службата на мобилизираните. Липсата на съществен напредък на фронта и затъването в окопна война не дават особени надежди за промяна в близките месеци. И ако преди имаше опашки пред военните комисии с желаещи да се присъединят към украинската армия, сега няма. Всеки украинец между 27 и 60 години подлежи на мобилизация. Все повече са мъжете, които не желаят да се сражават за свободата на родината си. Както казах, помагам на армията с дарения. Късметлия съм. Имам високо платена работа, която ми позволява дълго време да не излизам от вкъщи. Все по-често призовки се връчват на работни места или офицери причакват мъже край домовете им, отбелязва Reuters. Не са рядкост случаите на корупция. Най-често подкупи получават членове на медицински комисии, които определят кой е годен и кой не е за фронта. Както и представители на висши учебни заведения, които издават удостоверение, че дадено лице е студент или докторант. Според разследване на BBC от началото на войната, над 20 000 украинци са успели да избегнат мобилизация. Социологическите проучвания сочат сериозна промяна в настроенията в украинското общество. Подкрепящите военните действия са значително по-малко. Нацията е по-разединена. Липсата на сериозен успех демотивира както войниците на фронта, така и близките им в тила. Рейтингът на президента Володимир Зеленски остава висок, но умората от войната продължава да се трупа. И в същото време първите дипломати на Съединените щати и Русия, Антони Блинкен и Сергей Лавров, пристигат в Скопие за срещата на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. За да участва Лавров във форума, страната ни, знаете, допусна самолета на руската делегация да прелети над българското въздушно пространство. Четири държави бойкотират срещата. Това са Украина и трите балтийски страни. България е представена от вицепремиера и министърът на външните работи Мария Габриел. Какви са очакванията и как ще бъде посрещнат Сергей Лавров в Скопие? Репортаж на Тоня Димитрова.
Ще бъде ли използвана срещата в Скопие, за да се водят директни разговори между Запада и Русия за войната в Украйна? Това е основният въпрос, който си задават наблюдатели. Външният министър на Северна Македония Бояр Османи заяви, че на посещението на Лавров не трябва да се гледа като на двустранна визита. Опит да бъде легитимирана агресията на Русия. Така Естония, Литва и Латвия определиха присъствието на Лавров в Скопие. Изглежда ми като опит да се нормализира действията на Русия и агресията срещу Украйна и да се върнем към обичайните отношения. Това нито е редно, нито морално, нито пък отговаря на националните интереси на Литва. Пристигането на Лавров предизвика протести в Скопие на украинската общност. Какво свойство е да дойде шефът на надвръжна политическа институция на Русия, най-важно, дека той я води институцията на една терористическа земя, която веке скоро 2 години всекодневно унищува мирни населени места и върши геноцид на украинско население. Двустранна среща между Лавров и Блинкен не е предвидена. Външният министър Мария Габриел също няма да разговаря с Лавров, но от Москва твърдят, че програмата му е пълна. Мога да потвърдя, че има много заявки за двустранни срещи. Ще има и срещи в многостранен формат. Тази вечер външните министри са на работна вечеря с основна тема – войната в Украйна. Връщаме с у нас нов абсурден случай за системен нарушител на пътя. Полицията в Бургаско успя 2 пъти да залови един и същи мъж в рамките на 1 денонощие, забележете, докато шофира под влиянието на 3 вида наркотици. И тъй като при първия му арест автомобилът е бил конфискуван, нарушителят се качил в друга кола, но преди това отново употребил наркотици. Шофьора е спрян за проверка в село Руен в понеделник. Полицаите му направили тест за наркотици, който се оказал положителен за употреба на канабис, метамфетамин и амфетамин. Задържан е за 24 часа, автомобила е иззет. Няколко часа след като е пуснат от ареста, 22-годишния Мехмет е заловен тук в село Ябълчево отново зад вулана под влиянието на наркотици. Автомобилът е бил различен, но пробата за наркотици отново положителна. Този път само за канабис. Според полицията обаче наркотикът е прият наново. Има разлика между първия и случай. Това е втория случай с пробата. Но са минали 32 часа. Вече от 10.30 часа на 27 до 17 часа на 28. За мен периода е доста. Този път мъжът не е освободен, тъй като прокуратурата вече му е повдигнала обвинение. Престъплението е извършено в условията на повторност, след като през 2022 година е признат за виновен в извършване на същото престъпление, като тогава съдът му е наложил наказание лишаване от свобода за срок от 3 месеца, чието изпълнение е отложено за срок от 3 години. Сега шофьора може да получи ефективна присъда до 5 години. След промените в закона за пияни и дрогирани шофьори, младежа ще трябва да заплати стойността на 2 автомобила, тъй като те не са негова собственост. До момента над 180 превозни средства са иззети от подобни нарушители в Бургаско. Агенцията по приходите вече обявила първите 2 от тях на търг за продажба. За останалите се чака съдебно решение. И сега, важно ограничение влиза в сила след 2 дни. Без стари автомобили в център на София от 1 декември до 29 февруари. Забраната важи за най-замърсяващите коли от първия екологичен клас. Целта е намаляване на нивата на замърсяване в центъра на София. Дали мярката ще заработи обаче и как? Вижте. Урлин е един от хилядите, които в следващите месеци няма да могат да влизат с автомобила си в центъра на София. Все пак това е и според мен и нарушение на желанията на хората, на възможностите на хората да посещават необходими обекти в тази зона. В нискоемисионните зони попада участъкът между булевардите Сливница, Васил Левски, Скобелев и Патриарх Евтимий и улица Опалченска. Имайки предвид това, че имам дори човек с намалени двигателни способности в семейството, ще ми бъде трудно за посещение на културни мероприятия, дори на болнични заведения. Трябва алтернативен транспорт, което значи услуга от приятели, услуга от близки или таксиметров превоз. Забраната важи за автомобилите от първа екогрупа. Това са бензиновите с дата на първа регистрация преди 1 януари 1996 година и дизеловите с регистрация преди 1 януари 2002. Забраната няма да важи за автомобили собственост на хора с адресна регистрация в конкретната зона, както и за хора с специални потребности и увреждания. За да бъдат изключени от забраната, трябва да регистрират колите си в ЦГМ. Нарушителите в зоната ще бъдат следени с камери. Глобата ще бъде от 50 до 500 лева. Този периметър вече е оборудван с камери, които
ще засичат номера на автомобила, който влиза в зоната, както и екостикера. Като екостикера, това е стикера, който всеки един от нас, който кара и притежава автомобил, получава при годишния технически преглед. Има предизвикателства, че софтуерът, който отговаря за анализирането на номерата на колите, които са в нарушение, все още не е минал процедури и се жали. Има доста неща, които трябва да се изчистят. За това се обмисля гратисен период. Въпреки проблемите, въвеждането на забраната не може да бъде отложено, тъй като решението трябва да се гласува от общинския съвет. В София той все още не може да заработи, тъй като няма избран председател. Народното творчество има нов вдъхновител. Явор от Калипетрово, който след часове без ток отиде в офис на Енергото, за да си направи закуска. И какво се оказва? Вълна от клипове и ще ги залива вече социалните мрежи. Да, някои не си напочерпиха вдъхновение за интернет творчество от протеста на Явор, но видяхме и други, които бяха готови съвсем буквално да последват неговия пример. И ето как липсата на електричество роди една интернет звезда. Раздава автографи и събира поздравления. За 24 часа Явор от Калипетрово стана звезда в социалните мрежи. А всичко започна от едно изречение. Стендък, само като скара главата от юргана студено, видях, че телевизора ни свети. Много изнервен бях. И децата ми гладни. И оттам. Чанта с парти грил, хляб, суджук и компот и в офиса на Енергото за закуска. Сюжет, който впрегна народният гений, а той се изля в социалните мрежи. На здраве! Скаричката съм си донесъл в Енергото. Ето си сложа и мезенци. Пастивай! Нетрадиционното място за закуска на Явор създаде нов фолклор в интернет. Там мъжът и неговият парти грил е представен като кошмар за Енергото. И вдъхновител за гражданите. След закуската в Енергото и кратък престой в полицията, на Явор е наложена глоба, а хората в Калипетрово го обявиха за герой, защото в онзи мразовит ден им донесъл най-хубавият подарък – ток. И на финала екстремно изпълнение с максимална доза адреналин и спираща дъха гледка. 32-годишен каталунец ще ви покажем сега, който реши да изпробва границите на своите способности, като се спусна с каяк по леден водопад с височина 20 метра. Постижението му беше записано като световен рекорд. Този водопад се намира на ледник в Норвегия, близо до полярния кръг. За да достигне стартовата точка на спускането, той трябваше да гребе по леденото корито на реката и да премине през тунели и остри завой. И какво виждаме? Още един човек, който иска да стане звезда. Да. Всеки Браво. Има тази възможност. Както виждаме, да. Така се разделяме. Спокойно вече. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.